таксиши. Работи като ден и нощ, родио, ти си земен рай. Бирно! За поднасяне на влага. На един патент. Познавам така сега. Ето, не можа да поднесеш влага. Прави, друго и той да... Сега просто отгоре да сваля... Обаче, човекето някакъв път се слага по училище, да може да се става. Кажи кой лекарство? Нас пък е доктор Рози, ако някой имаш смущение там в маточното тръби и яйцеклетка, има и много виски, виж го ето и накрая по телевизора. Пиш, тук не ти загря. Тук корема и оправа, дезинтерия, ако искаш да абортираш, да забремениш, всякакви. Ако искаш да забременеш, Наско. Те търсят, то не ти вече питам, те търсят кърпа, бе. Една кърпа търсят синя дос, мустака, колю. Мустака и една бяла блуза на мътле. Да сме им фърлили, бе. Ключ питам, той не правите плуване, бе. да. Че мога да го вадиш, пък как се запазиш? За успеха, за най-добрия спасител.